Ето го, Рокстар. Дръж апорта. Дай ми апорта, моето момче. Браво, браво. Място, място, място! Хвърлихме го, възможно на трудно место. Надявам се, че ще го намери. Рокстар, апорт, моето момче. Търси, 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 търси апорта, търси апорта, търси, дай, дръж! Дръж, дръж апорта, дръж апорта, дръж апорта, дръж апорта, моето момче, седни, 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 дръж, дай. Браво, моето момче, браво, тръскай. Браво, моето момче, браво, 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 приятел, браво. Сега, хайде пак. Седни. Седни, Давида, седни, седни. Браво. Не, не, не. Не, дръж. Ей! Място. Място. Стой, моето момче, на място. Стой, моето момче, на място. Стой, моето момче, на място. Ето. Не. Стой. Място. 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 Тей! Това път избърза. Апорт. Хайде, апорт. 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 Това е интересно. Сега, че течението на реката ще го снесе надолу. И сега ще го видим колко е майстор. Търси апорта. Търси апорта. Търси апорта, моето момче. Търси апорта. Ей, ей, тук, тук. Търси, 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 търси. Търси апорта при мен, при мен. Ей! Рокстар, при мен. Апорт. Дясно апорт, браво, браво. Търси моето момче, търси моето момче. Търси моето момче, търси апорта. Къде е апорта? Къде е апорта, моето момче? Къде? Къде? Къде е апорта, моето момче? Не, не, не. Търси. Ето, течението го отнесе. И сега вече става интересно. Къде е апорта, моето момче? Къде е апорта? Хайде, намери го, намери го, намери го. Търси, търси, търси. Към мен. Ей, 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 ей. Към мен. Ела, ела. Браво. Търси, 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 търси. Напред, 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 напред. Търси, търси апорта. Търси апорта. Търси апорта. Търси апорта. Не. Търси апорта. Търси апорта. Търси. Търси, приятел. Търси апорта. Търси го, търси го, търси го. Браво, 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 браво. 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 Търси апорта. Къде е апорта? Къде е? Къде е апорта, бе? Къде е апорта, бе? Къде отиде, бе? Изтървахме ли го, а? Отнеси ли го реката? Хайде да го намерим сега, хайде. Хайде, хайде, търси, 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 търси. Хайде, търси, хайде. Хайде, търси, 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 търси. Апорта, апорта, апорта. Търси, търси, търси. В принцип, кучето има много добро обоняние, но това си е вече сериозно предизвикателство. Вижда се интересно да търси. Айде, моето момче. Къде е, бе? Къде е? Изгубихме ли апорта, бе, моето момче? Изгубихме ли го, бе, моето момче? Ето, връща се на първоначалното место, където... Значи има някаква памет на обонянието. Браво, браво, моето момче, търси го, търси го. Къде отиде? Къде е, къде е, къде е, къде е? Обаче подпъдъка отиде по дяволите. Търси, къде е моето момче подпъдък? Не се тръскай, без да ти кажа. Къде е? Хайде да го намерим, хайде. Хайде. Хайде да го намерим. Хайде. Търси, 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 търси. Търси апорта, търси апорта. Това е другата задача с насочване да почнем да учим кучето къде да търси. Търси, браво, браво, моето момче, търси, търси, търси. Търси апорта, Роки.
Търси го, моето момче. Браво, юнак. Търси, търси, не се отказвай, търси. Търси я порта. Търси я порта. Търси го. Търси. Търси ти казах. Търси я порта, бе. Абе, търси я порта, бе. Айде, под вода, под вода, под вода, под вода. Апорта е под водата, хайде. Айде, апорта е под водата. Търси го. Търси. Търси. Хайде, търси. Хайде, Роки, търси го, моето момче. Няма ли го? Хайде, тук ще го намерим. Хайде. Търси. Търси, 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 търси. Търси. Хайде, бе. Хайде, търси, бе. Хайде, бе, търси. Хайде, бе. Браво, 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 браво. Браво. Той може би потъна под пъдъка отдолу под водата, течението го отнесе. Търси. Не, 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 не. Браво, браво. Какво стана, приятел? Какво стана, приятел? Къде е? Хайде, де! Хайде го намерим, хайде! Търси, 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 търси! Само интересно. Явно души нещо и веднага прави асоциация. Хайде, хайде, моето момче, хайде! Дай, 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 напред, напред, ей, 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 ей! Хайде към мен! Търси, дай! Браво, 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 дай! Търси, ела, ела тук! Роки, напред, моето момче, хайде! Напред, напред! Бе, ще го намерим ли този подпъдък, май, а? Хайде, юначе, хайде! Къде е? Търси, там, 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 там! Там! Дай, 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 дай! Апорт, апорт казах, бе! Апорт, бе! Роки, Роки, браво! Ей! Търси, търси апорта, търси апорта, търси апорта, търси апорта! Какво се оплаши сега? От опашката си? Това ми харесва на това куче, че е непримиримо. Винаги иска да намери. Браво, моето момче, браво, браво. Браво, иначето ми. Браво, хайде, търси, търси! Търси, не се плаши, де. Търси. Браво, моето момче, хей, хей! Не. Седни, седни. Седни, седни. Седни! Седни, казах. Браво, чакай. Как съм набъкал страни, наистина. Нищо, хайде. Браво. Браво, моето момче. Рокстар. Браво, моето момче. Браво.